Погледни ме. Погледте се, че пръст. Няма ли да убият това света? Може да го убият. Тата, елате да видиш. Да, ще го изправим. Да. Почваме ли? Почваме. Ай, крайно време. 12 часа, както обявено. Аро, вчера не съм ял. По 2 дни не съм ял. Цял ден слушам. Ма картофите да ме вземе хората, не да не яздене. Това е вечерата на манекенките. Зависи от количеството. Картофите е най-близо. Голяма забележително. Да. Много бе картофи. Лонче на парче. Не там има чадъра, има вземи едно парче и ще го подложим тук. Така, 50 литра по-малко. Тук е, тук. 60 литра вече. Колко литра да 250. много. Кой е пипал лъжицата? Сега се работи. Няма ли да ни убиете сега? 70. Ай. Празните къде? Седем. Така, дай сега. Точка ти, това сметам да спасни по лук, това не нищо. Ще издаде малко и на сам, така че... Ела да ми помогнеш малко. Това е орио. Трябва да направим. Леко. Дай почваме за да... Не бе, сложи плочката отдолу на тази плочка. Да. Айде. Топло е дъжката. Наред да не разсипите олио. Взете сега на страна. Сега. Само турим и това. Сега трябва да сложим и дърво. И една лектичка. И двете. Да опитаме пак. Обаче бавно, защото почва да загрява мазнината и като го върнем. Беше по-добре без него. Напротив. Така ли? Добре. Добре. Така, слагаме олио. Сам се запра. По-далеч. Коя? За начало 100 литра олио.
Това е тава. Тук ще ги извадим картофи.